Скъпоценни приятели, хора на Бога или личности, които се интересуват от духовния свят, от Библията и от тайните на Всемогъщият Бог, за който е писано сред нейните страници. Вие сте с поредицата Божието Слово, поредица на Българска християнска телевизия и по-точно мисли от телевизионното студио. И тук от това място от центъра на Българска християнска телевизия ние се стараем да поглеждаме заедно с всички онзи, които чрез Фейсбук, чрез Българска християнска телевизия, чрез YouTube или чрез други онлайн достъпи стават са причастни на нашето предаване, на нашите мисли а те са мисли към Божието Слово. Мисли към онези части от Божието Слово, към които насочвайки нашият съвременен поглед, ние откриваме неща, които са валидни 100% толкова, колкото са били валидни преди. И днес, в 21 век, ние можем да открием, че човекът е същество, което еволюира в своето развитие, но не и в своя дух, в своята душевност, защото ние сме създадени по образ и подобие на нашия Творец, на Всемогъщият Бог, и той поставя вътре в нас, още в мигът на нашето раждане, в мигът, когато бебето дойде на този свят, той поставя вечността в нас. И ние сме тук за да разсъждаваме върху Неговото Слово, защото Той е изпратил своето послание на мир към човеците, на живот за човеците. Едно послание, което носи в себе си вечни възможности, възможности да бъдем части от тази вечност и то завинаги. И така, ние днес ще продължим разглеждането в. Нашите мисли от студиото върху 34-я Псалом. Ние вече разгледохме първите е, два стиха. Един момент, един период от време в който псалмопевецът Давид беше изпитан в вяра, в опование, въобще неговите отношения с Бога беха поставени на тест. И той беше издържан с отличен. В един тежък период от време, когато гонен от цар Саул, когато беше обявен за враг номер едно на държавата, обявен за национално издирване, Давид слезе при филистимците, слезе при кръвните врагове на Израил, за да намери и подслон, и да бъде опазен по някакъв начин. Той трябваше да се унижи, да се направи на луд, да могат да го приемат и той да запази живота си, което и стана. Понякога Бог дава мъдрост и дава а, такива решения, които спокойно можем да наречем нестандартни. Разбира се, те не издигат нашето самочувствие но ни дават повод и възможност да анализираме нашия живот и в случая своите отношения към Бога. И в един такъв момент Давид каза и написа: Ще благославям Господа по всяко време, похвала към Него ще бъде винаги в устата ми, с Господа ще се хвали душата ми. Смирените ще чуят това и ще се зарадват. И ние коментирахме върху тези стихове. И ние говорихме за това, а, какво говорят а, тези стихове на, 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 на всички нас. И днес ние продължаваме с третия стих. След като изрече тези два стиха, той написа Величайте Господа с мен. И заедно нека възвеличим името му. Скъпи приятели, уважаеми зрители, и. Всички онези доброжелатели, които ни гледат в този момент на живо, аз искам заедно да погледнем към третият стих от този Давидов Псалом, писан при извънредни обстоятелства, и да намерим нещо, на което да опрем своята вяра, защото забелязвал съм, че в живота на много хора вярата се нуждае от опорна точка, за да може да предвижи този живот напред към Бога и да го въведе в сфера на благословение, от което всеки един човек се нуждае. И Давид в това трудно време ни дава един невероятен съвет, който преминаваш през вековете, придобива различни форми, но носи едно и също съдържание. Бог над всичко. Бог над всичко. И той казва: Величайте Господа с мене. И заедно нека възвеличим името му. Величайте Господа с мене. Величайте. Това означава: Издигнете над всичко. Издигнете над всичко. Скъпи приятели, Давид не съветва в трудни моменти на своя живот, без значение от обстоятелствата около Него, без значение на обстановката около Него, Той не съветва да величаем Господа, да издигаме Неговото име на високо. Да величаем това означава да изпращаме възхищението си към всемогъщият Бог. Да му благодарим, да изразяваме своята признателност, да изразяваме своята радост, че го познаваме, да, да а, прославяме името му за това, че той е обърнал внимание точно на нас, обикновените хора. Че той е поставил любовта си, вниманието си, нежността си, грижата си, пазителството си, благословението си над нас – затова Той казва, издигайте го, величайте го. Този свят а, издига своите монументи. Този свят непрекъснато търси поводи, фигури, герои, системи, постижения, произведения на изкуството, които да издига в, в, в този свят, да издига в очите на хората. Не знае защо. Човекът е предназначен да издига някого или нещо в живота си. Макар че Библията нарича човекът венец на Божието творение. Човекът винаги издига нещо друго около себе си. Някои казват, парите са всичко на този свят. Макар че има и български изпълнители, които пееха, че е, не всичко е пари. Други казват и пропагандират и те се намират в сферата на, на, на здравето. Здравето е всичко. И наистина, ако погледнем, наистина здравето е едно от най-ценните неща на този свят. Други казват, красотата е всичко. И тази индустрия, посветена на красотата, гълта милиарди долари. Гълта милиарди компромиси прави какви ли не неща, за да докаже, че ние трябва да величаем красотата около нас. Има други, които са по-сентиментални и описват в своите книги и в своите реплики към човечеството любовта е всичко. Величаят любовта. И наистина няма нищо по-красиво, сякаш от взаимоотношенията на нежност. Признателност, уважение и любов в този свят. Но дали е точно така? Други казват: Изкуството е всичко. Те рисуват, те правят скулптури, те създават а, а, произведения, които понякога странно звучат в очите на, на, на обикновените хора. Но казват: Изкуството е всичко. Има и такива, които о, са се облегнали на военната мощ. Ни казват, военната мощ е всичко. Имаш ли военна сила, светът ще те гледа в очите. Има и други, които пък о, са наши съвременници и днес показват, че не винаги военната мощ е всичко и другите неща не са всичко, но информацията е всичко. Те величаят. Тая информация. И те казват имам ли информация? Край! Аз съм върхът! И всички се борят за информация. Защото това е най-скъпият продукт на съвременните общества и нрави. Политики и економики. Ние обиквените хора, по-консервативните, които живеем в по-малки населени места, които живеем в една обикновена република, като България, казваме доброто име е всичко и така нататък. И това са добри неща. И това са силни неща. И това са красиви неща. И това са емоционални неща, за които говорихме. Неща, които този свят величае. Той е свят се покланя. Прави ги като свои богове, като свои идоли. И е, вие е, сте виждали понякога по концертите, как, как феновете отиват. И са като полудели да видят у които изпълняват там нещо на сцената. Той е свят, предлага форми, предлага обекти, които да величаем. Обаче, Давид казва най-важното изречение в живота на един човек, който вярва в Бога е величайте, Господа, защото Той господарува над всичко, защото Той е господар на живота, Той е господар на красотата, Той е господар на любовта, Той е господар на изкуството, на военната мощ, на информацията. Господ господарува и всяка власт на небето и на земята му е подчинена. И това е привилегия. И винаги, когато говоря с някого по въпросите за Бога, аз му казвам, знаеш ли, този, който вярва, е привилегирован да вярва, да вижда, да разбира, че има Господ, който не е само една символика на надеждата, но един, който наистина държи всички сили в ръцете си. Всяка власт на небето и на земята, така каза Христос, когато, когато се разделяше със своите ученици. Давид осъзнава това. И колко велико е ние да осъзнаваме, че светът, който живеем, е произведение на Божието изкуство в някои направление и произведение на изкуството на сатана в някои други отношения. Но онзи, който трябва да бъде величаен, за красивото, за доброто, за а, нежното, за съвършеното, това е Господ. Величайте, Господа. Това означава: да величаеш, означава да се покланеш, да издигаш. Да принасяш жертви на хваление, да принасяш благодарност, да изразяваш признателност, да даваш най-доброто от себе си, да, го, да си готов да направиш всичко възможно да угодиш на този Бог, да се покориш на този Бог, да се възхищаваш на този Бог, да обичаш този Бог, да служиш на този Бог, да посветиш живота си на този Бог. Когато Давид говори, Величайте Господа заедно с мен. Той говори за нещо, което трябва да бъде направено с чисти мотиви. С естествени мотиви. С плод на нашето разбиране. С плод на нашата вяра. Мотив. Да хвалиш Господа може да бъде в различна насока. Да му се подмажеш по някакъв начин. Кой ти си силен и ще ме помогнеш, аз сега ще те прославя, ще ти кажа няколко добри думи за тебе. Това не е величайно и няма това предвид Давид, или пък от страх, от страх, че нещо може да ни се случи, или на децата ни, или на нас, или под а, а, пресата на други мнения, на консервативни схващания. Когато Давид казва, Величайте Господа с мен. Той говори за чистият мотив на искреното възхищение на вярата, че Бог е Вседържител и че от Господа идва всяко добро даване, всеки съвършен дар, че Той контролира всяка ситуация, че Той е отговорът на нашите молитви че Той е нашата вечна и съвършена защита. Величайте Господа с мен. Говори за чисти мотиви. Какви са твоите мотиви? Защо отиваш на църква и хвалиш Господа? Защо в твоята молитва ти му казваш няколко добри думи? Ако някой ме попита, какъв процент да бъде времето на благодарност и величание на Господа в нашите молитви, сравнено с нашите прозби, с нашите е, е, молби, с нашите искания, с нашите нужди? Аз бих казал, че 90% ако ти величаеш Господа и 1% отделиш да му споделиш от какво се нуждаеш, няма да сгрешиш. Ще бъдеш истински благословен. Величайте Господа с мене. Давид, Давид се обръща към хората, може би, когато говори, е събрал своята дружина и казва: Вижте, независимо каква е ситуацията. Величайте Господа с мене. Заедно, нека да прославим името му. С мене, каза той. И когато чувам тези думи, когато виждам участието на този Велик Цар, прославен цар. Цар достоен за уважение, защото е бил човек, мъж по Божието сърце, според разбирането за истински мъж от страна на Бог. Аз си мисля за духовните лидери в църквата. Духовните лидери сред обществото на вярващите. Мисля си за онези, които водят стадото Онези, които считат себе си за а, водачи, аз а, уважавам всеки един, защото всеки един дава колкото се може, дава от себе си, дава от вярата си, за да бъде действително разбран и одобрен от Господа. Но, когато говоря, за лидерство, то аз искам да ви кажа, че този, който има призив от Господа, призив на един помазан лидер, такъв какъвто беше Давид, то неговата най-важна задача е да доведе хората до о, не само до знание за Бога, не само до разбиране за Бога, но до величаене на Бога. Величайте Господа с мене, казва Давид. Величайте Господа с мене. Има много лидери, за съжаление, които а, заедно с хвалението към Бога обичат да споделят Неговата слава обичат да бъдат величайни. Давид каза, величайте Господа с мен. Тоест, аз ще бъда първия, който ще величай Господа. Не мен, каза той. Не величайте мен. Когато усетите, че някой лидер иска да вземе надмощие, иска на база на Божия авторитет да създаде Свое име и хората да му отдават първо място, макар че това са невидими и лицемерни процеси, аз бих искал да бъдете внимателни. Защото истинският лидер води хората да величаят Господа, да се покланят на Господа, да търсят Господа, да се молят на Господа, да разчитат на Господа. Никой не може да даде отговор. Никой не може да запълни онзи вакуум, онази сфера във вътре, в душите ни, освен Божието присъствие и като лидери ние имаме тази цел да фокусираме погледът на хората върху Бога, върху Господа, да ги накараме да разчитат на Него, да го величаят, да го поставят на първо място. И ако ти поставиш Човешка личност, колкото и харизматична да е тя, колкото и високо уважение да бъде, или да те кара да се радваш във възтор, когато говори и когато прави нещата, то внимавай. Величайте Господа с мене, казва Давид. Представете си, Давид, най-интересният цар, най-, най Запомненият цар във всички векове казва: Величайте Господа с мен. Господ не желая да величаем хората около нас. Може да благодарим на Бога за тях, за тяхната дарба. Защото има много хора, които величаят дарбите. Други величаят ораторското изкуство. Други величаят огнената молитва. Не, не величайте Господа, а не, а не, човека с проявите и дарбите и талантите и служението им. Величайте Господа с мене. Това е пример на вяра, на специално отношение към Господа, на сериозно отношение в живота. Скъпи приятели, не знае колко дълго следвате Господа, но това е нещо изключително важно. Божието Слово ни казва, Христос ги казва тези думи, поради вас се хули и поради вас се слави Моето име. И те, които водят, трябва да бъдат внимателни, защото о, поради тяхното отношение и посоката, която дават на хората около себе си, може да се слави, а може и да се хули Божието име. Как един лидер предизвиква другите, на които служи да величаят на Господа? Как ти, приятели, който водиш църква, ти, който проповядваш, ти, който, който служиш, можеш да предизвикваш другите да величаят Господа? Когато ти хвалиш и величаеш Господа. Когато ти си пример за ревност, как се хвали Божието име? Когато всеки път застанеш там и кажеш, благодаря на Бога, скъпи брати и сестри. Чудесен е. Той направи това и това. Той ми говори това и това. Той ми даде това и това. Той ми подкрепи. Молих ми се за някого. Нещата се случиха. Тогава и другите ще искат да величаят Господа с тебе, защото ти си тяхния лидер. Когато представиш Божието Слово, неформално, а след специална молитва и помазание, дириш Божията подкрепа и откровение, и представиш Божието Слово, то това Слово ще извърши такава работа по отношение на величанието в, в ответната страна, величанието на Божието име. И винаги в това Слово трябва да бъде Той на високо поставен. На високо поставен, на високо издигнат. Както казваше и най великият роден между, жените, между, между човеците, Йоан Кръстител, време е аз да се смалявам, той да се възвеличава. Аз да се смалявам, той да се възвеличава. На трето място един лидер предизвиква величаенето към Господа от страна на другите, когато се отнася с любов, с внимание, с мъдрост към тези, на които служи. Тези, които влизат допир с него. Познавам за жалост, хора от а, религиозни общества и деноминации, които издигат себе си като генерални директори, като хора в а, собственици на големи фирми, до тях достъпът е доста ограничен. Те нямат време за стадото, нямат време да говорят, да се молят, да. Отделят внимание, да кажат няколко нежни думи. Ако те направят това, ако лидерът направи това, той ще събуди възторг в онези, които са при него. И когато хората си тръгнат след един такъв разговор, след една време за общение и молитва, тогава те ще величаят Господа. Величайте Господа с мене! С мене! участието на водачите е много важно, защото те стимулират величаенето на името Господне. Когато се грижиш за стадото и овците, ти ще ги караш да величаят Божието име, защото ще виждат, че Христос живее в твоят характер, че Христоподобието е грабнало живота ти и показва примерът на добрият пастир. И тогава хората ще величаят името на Господа. Което, когато виждат един лидер да оповава на Господа, когато видят, че той прави крачки на вяра, когато виждат, че той действа чрез вяра, че неговото оповаване до последно е в Господа, тогава и хората ще имитират и ще, ще искат и те да оповават, ще искат и те да... Действат чрез вяра и ще кажат слава на Тебе, Господи! Ето, величаем Те! Защото се научихме да правим това. И така, това е довежда до подражание в най-добрия смисъл на думата величайте Господа с мене! каза Давид. Лидерската част в обществото е изключително важна. Величайте Господа! с мене и нека заедно да възвеличим името му, казва той. Нека заедно да възвеличим името му. Хубаво е, когато един човек величае Господа. И това е индивидуален подход. Но когато ние заедно, каза той, възвеличим името му, да го поставяме, да го издигаме, да го поставяме, да го издигаме, като... Она е най-висша форма на прослава, която може да излезе от човешкото сърце. В нея се крие надежда, в нея се крие упование, в нея се крие възторг, в нея се крие е отговорът. Разбиват се стените. Затова и Давид казва: "Заедно да възвеличим името му, името на Господа." Има много въпроси кое е името на Господа. Има много характеристики на Господа. В Стария завет той беше представен като Йова. И Давид познаваше това име. Но Господ за християните символизира името на Исус Христос. Името на Божия Син, Господ Исус Христос, на Когото да бъде слава от сега и до века. И чрез нито едно друго име, няма спасение, ни казва апостола, само чрез името на Исуса Христа. И така, величайте Господа с мене и заедно нека да възвеличим името му. Защо трябва да възвеличаваме името му? Защото Той е нашата яка крепост. Той е нашата надежда за спасение. Той е вратата за вечния живот. Той е алфата и омегата, началото и краят на всичко. Той е все и във все за нас. Той е нашия спасител. Той е нашия приятел. Той даде живота си на кръста, за да може да живеем ние. В Неговите рани ние се изцерихме чета от притчи 18 глава 10 стих. Името Господне е яка кула, праведния прибягва в нея и е поставен на високо. А 3 глава 19 стих. Йова Господ е силата ми, той прави краката ми, като краката на елените и ще ме направи да ходя по височените си. Псалми 91 глава 14 стих. Понеже той положи в мен любовта си, за това ще го избавя. Ще го поставя на високо. Защо? Защото позна името ми. А в Дяния на апостолите, втора глава, 21 стих е казано, и всеки, който призове името на Господа, ще бъде спасен. Това е повторено и доразвито в Римляни, 10 глава, 12 до 14 стих. Същия Господ е Господ на всички. Изобилстваш в богатство към всички, които го призовават. Защото, който призове името на Господа, ще бъде спасен. Величайте Господа, заедно с мен, каза Давид. И нека заедно да възвеличим името ми. Днес ти не знаеш къде да се отправиш. Не знаеш къде да отидеш. Какво да направиш. Защото си оплашен. Или си оплашена. Защото една буца е заседнала тук и сякаш нямаш дори и сила да извикаш към Господа. Тези, които имат огромни нужди, съветвам в този момент да възвеличаят Господа заедно с мен и да възвеличаят името Му, да поставят името Му пред себе си, на високо, да го издигнат. Давид казва: Издигам очите си към хълмите, откъдето идва помощта ми. Помощта ми е от Господа, който направи небето и земята. Заедно нека да възвеличим името му. Името Господне казва приче: е яка кула. Праведният е, прибягва в нея и е поставен на високо. Днес Бог иска да издигнеш погледът си към Него. Дори да нямаш сили да обясниш нуждата си, дори да нямаш вяра да изречеш на глас болката си, Господ иска да погледнеш към Него. Просто издигни погледа си. И нека мислите ти. И нека вярата ти. Събери всички остатъци, всички трохи останали в тебе, трохи на вярата и ги отправи. Пости ги по водата, както казва мъдреца. И ще ги видиш не след много дни да се връщат. Ще видиш резултата от твоята вяра, която поглежда нагоре към името Господне, което е яка кула. Погледни към Господа, призови името му и ти ще бъдеш поставен на високо. Кажи му, какво мога да направя аз? Аз съм толкова малък, толкова разочарован, толкова разочарована, толкова обид, толкова обиден, толкова наранен, наранена, отхвърлен, толкова ударен от живота, че не мога да се изправя. Името Господня е яка кула. Праведният прибягва в нея е поставен на високо. Кулата ни поставя на високо. Издигане от земята. Разкъсва земното притегляне. Поставяне на високо. И ние почваме да виждаме нещата. Не толкова страшни, колкото са. Когато разчиташ на Господа, ти се издигаш на високо. Завършвам с а, един мой спомен. Когато за първ път а, посетих Съединените американски щати, бях а, много впечатлен. И то няма как да не бъдеш. Тогава нямаше и достатъчно филми да гледаме. Но друго е да застанеш сред небостъргачите на Манхатън. Отидах при огромната сграда на Рокфелер погледнах я нагоре този огромен небостъргач и се почувствах толкова малък и толкова нищожен. Защото гледах отдолу нагоре. И си казах, кой съм аз? Какъв съм аз? Така както някои от вас сега гледат нуждата и казват, това е тая планина, този е небостъргач. Какво съм аз срещу тая нужда? Срещу тая болест? Срещу този е проблем. Е така бях там. Мъничък. Нищожен. Той свят иска да ни направи мънички и нищожни. И да се плашим. Обаче Господ иска да ни издигне в небесни места. И когато ние възвеличим името на Господа, тогава ние се качваме по една кула. Невидима кула. Тя е вътре в нас. Тя е в невидимия свят. Тя е в четвъртото измерение. И там отгоре ние почваме да гледаме нещата. Малко след това, след като свърши моята визита от летище Кенеди, отново излетяхме за България и самолета направи една обиколка над Манхатън. И аз видях отново сградите, онези огромни небостъргачи. И даже забелязах, някой ми показа кулата Небостъргача на Рокфелер. И когато погледнах, той изглеждаше като мъничка, кутийка кибрит. Нещо нищожно. Аз го виждах от високо. Аз го виждах през прозореца на самолета. Всеки, който величае и възвеличава името Господне, той се качва в една кула. Той се качва в небесни места. И започва да гледа на нуждата през призмата на Божиите очи. На Божиите възможности. На Неговата неограничена мощ. На Неговата творческа сила. И аз днес искам да призовете името Господне. Да се издигнете на високо. И да погледнете нуждата си през Неговите очи. И да кажете, величаете Господи, поставям над всичко, защото знам, че ти си отговорът. Че ти си отговорът. И тогава голямата нужда ще се стопи пред очите. Всичко е въпрос на позиция на вярата. Отдолу ли гледаш на нуждата или отгоре? Ако възвеличаваш името, качаш се в небесни места и поглеждаш отгоре и виждаш и виждаш онова, което ти е плашило, не заслужава своя страх. Твоя страх. Защото твой е Бог. И Неговата помощ са на Твое разположение. Благодарим Ти, Господи, за всичко това. Сега се молим. Тези от вас, които имат нужди, нека да ги представят пред Бога. И нека да се молим и заедно да възвеличим името Му и да се докоснем до Неговото присъствие и да намерим отговорът си. Господи, ние заставаме пред Тебе и заедно с Давид величаем името Ти, величаем Господа на всички Господари, Царят над всички Царе, нашият Бог, нашият Цар, Онзи, който ни повдига, и ни поставя в небесни места. И ни дарява с победата на кръста. И ни дарява с победата на неговата всемогъща, мощна и неограничена десница. Благодарим ти, Господи, за тези, които ни гледат. Докосни се до тях сега в този момент. Дай отговорът на нуждите. Аз не знам каква е, дали е здравословна, дали е финансова, дали е емоционална, дали е семейна, дали е каквато и да е. Няма значение. Ние представим всичко пред Тебе, защото Ти си Бог. И ние възвеличаваме името Ти заедно с всички, които ни гледат. Слава, че се величие на Тебе и Те молим да ни издигнеш на високо. Името на Моя Бог ще ни издигне на Ще ни прати помощ от светилището и ще ни подкрепи от Сион в името на Божият Син, в който вярваме, който е нашият Господ и Спасител, молим и просим всичко това. Амин. Бог да ви благослови. Със сигурност отговорът вече пътува към твоя живот, към твоята съдба, ако ти си отворил широко вратата на вярата в Господа и упованието и величайнето на Неговото свято и достойно име. Следващия път ние ще разгледаме търсенето на Господа. Потърси Господа и Той ме послуша и от всичките ми страхове ме избави. А сега бъдете благословени, вие и вашите семейства и Бог да пази България. Амин.